Дървасно го. Точно така казвам. Що? Аз това струва. Лепчинки, да. Има ли не такива клипи? Кой си избираш? На теб ти благодарим за... Кой си избираш? Ами, сякаш този. Този, добре. Не го запали там. Меда много. Благодаря ви. Аз пропуснах една част, но ще си попитам да се дойде да това. Благодаря ви много. Интерес беше много. Виждане? Полезно. Полезно. Това най-интересно, виж как всички муцат хляб. Вече нямаме въпроси. Там има мед, бейби. Вече няма никой въпроси, защото... Започни мостите майстор на всички вече, нямат въпроси. Там има и сирена. Кажете нещо, и аз всички да свирят с уста. Ето тук сме се събрали. Да, я да ги прехвърлим наистина. Никакъв шанс. Сирене, хляб, винце. Вицето и хляба май най-така сега. А сега виното май ще потвърдя, нали? Какво му трябва на човека? Всеки да си вземе чашката. Топъл хляб и малко прескостеница.